Вие сте с интервюто, аз съм Иво Никодимов. Добър вечер. Днес е празникът на МВР. През тази седмица вътрешният министър Иван Демерджиев влезе в остър сблъсък с двама партийни лидери. Първи обяви, че Бойко Борисов прозира зад двете фирми, които произвеждат, доставят и монтират мантинерите по пътищата в страната. А след това от парламентарната трибуна огласи информация за пътуванията на Делян Пеевски извън страната и дори обяви имена на част от хората, които били пътували с Пеевски. Добър вечер на Иван Демерджиев, министър на вътрешните работи. Добре дошли. Добър вечер. Първо искам да честитя днешния ден и празника на Министерството на вътрешните работи. Искам да го честитя на всички служители. Има една награда. Тя е благодарност от министъра на вътрешните работи. Понеже не всеки е получил тази награда, искам днес да я получите от мен за отдадената си служба. Искам да им благодаря от името на политическото ръководство. А днес е ден, в който почитаме паметта на служителите, загинали при изпълнение на дълга си. Така че нека не забравяме и тях в този ден. Несъмнено, полицейите ще бъдат част от този разговор. Започвам обаче от злободневието на седмицата. Защо се получи това разминаване? Вие обявихте, че Десислава Атанасова е пътувала с Пеевски до Дубай в началото на април 24 година. Конституционният съдия пък извади документ от МВР, който казва, че е пътувала със редовен полет на турските авиолинии само до Истанбул. И двата случая данните излезат от МВР, но си противоречат. Данните излизат от различни системи и в различните системи данните са отразени по различен начин. Правим пълна проверка, като фокуса на проверката по отношение на стотиците, бих казал, полети на Пеевски, не върху това, кой е пътувал с него. Разбира се, и това се изяснява косвено в хода на работата по случая. Основният въпрос, който ни интересува, са средствата за тези полети. Говорим за огромни средства. Кой ги е давал, на какво основание? Заобикаляни са по някакъв начин санкциите по глобалния закон Магнитски, наложени по отношение на Пеевски. Впрочем, той призна, че средствата били на неговото семейство, нещо, което ще изясним, разбира се. Призна и, че санкциите не са се прилагали дълго време на територията на България. Нещо много смущаващо за мен като вътрешен министър. И понеже считам от момента, в който стъпихме в длъжност, ние ясно обявихме като приоритет стриктното и строго спазване на закона. Едно от тези проявления на този принцип е факта, че санкциите по Магнитски ще се прилагат в България. И ако господин Пеевски не го е разбрал, е време да го разбере. Както и всички останали, които имат наложени такива санкции. Така че много важно ще бъде да се установи пълния размер на средствата, които са стрували тези полети. Има ли спестяване на средства от страна на хората, предоставили самолетите на Пеевски? Какви са били основанията да има спестяване на тези средства? Част от пасажирите също са интересни. Визирам адвокат Ангелов, който пък се появява и покрай аферата КТБ като свързан с дружества, придобили там различни активи и различни вземания. Така че работата продължава и ще бъде изяснена. А що се касае до данните, данните са точно такива, каквито ги изнесох от трибуната на Народното събрание. Възложил съм проверка на дирекция вътрешна сигурност, за да се провери дали в някои от системите има изкривяване на данни и дали това се дължи на действия на някой служител на Министерството на вътрешните работи. Нека да не пропускаме и факта, че госпожа Атанасова забрави да поясни, че е ползвала и дипломатическия си и личния си паспорт при тези пътувания. Нека да има добрината, като изнася факти и обстоятелства, да бъде по-прецизна. Възможно ли да се ние ще бъдем максимално прецизни и след като това е толкова важно за господин Пеевски и за госпожа Атанасова, ще изнесем в пълнота всички факти. Всеки сам ще може да си направи изводите. Възможно ли, казахте нещо много важно, ползване и личния и дипломатическия паспорт? Възможно ли да се ползват двата паспорта в рамките на едно пътуване? Възможно е. Възможно е. Не е редно, но е възможно. Личният паспорт все още ли е валиден? Не е интересно, че личният паспорт по нейно желание е върнат и унищожен април месец тази година, което сам разбирате и вие и зрителите ви има различни последици. Но нека не се тревожат госпожа Атанасова и господин Пеевски. Ще направим всичко необходимо и възможно. Ще добием цялата информация, включително от партньорите ни международни, тъй като това са международни полети.
и ще изясним всички факти, щом те са толкова важни. Казахте вече, че всъщност фокус е финансирането на тези Не пътувания. само, Но не да ви само, попитам, значи, тези в рамките полети... на какво производство правите тези проверки и по подозрение за какви престъпления? Има да стане ясно на подадени хората. сигнали, при това на един. Доста са подробни сигналите, доста са обстоятелствени. Сега оттам нататък останалите неща са въпрос на някаква хигиена на информацията. На този етап няма как да я поднеса. При нездравия интерес на адвоката на господин Пеевски, който е и народен представител, господин Хамид Хамид, който на няколко пъти много живо се интересува кои са конкретните служители, които работят с имена и длъжности. Нещо абсолютно необяснимо за мен и нещо, което ме навява на мисълта, че по този косвен начин, с това постоянно пресиране и разпитване, кои са хората дръзнали да работят по отношение на информация, свързана с Пеевски, навява на мисълта и на изводите, че се прави опит да се оказва натиск върху тези хора. С какви основания и мотиви сте ползвали данните на PNR, така наречените резервационни данни? Аз лично не съм ползвал нищо. Казах, в рамките на проверката, разбира се, че в рамките на проверката ГДБОП имат указания да съберат всички възможни доказателства. Оттам нататък те са преценили и са действали какви данни са ползвали. Знаят най-добре те, а на този етап аз не смятам за уместно да изнасяме всички подробности по тези проверки. Защо твърдите, че зад двете фирми за мантинели прозира Бойко Борисов? Какви са основанията ви за това? Поред причини, имената, които се свързват с тези дружества. Най-малко смущаващ е факта на първо място, че това са две дружества, които оперират в България. Две дружества, които осигуряват огромни по обем доставки. Две дружества, които се включват в страшно много обществени поръчки. Две дружества, които поддържат цени, които по данните, които имам, са доста по-високи от пазарните цени в съседни държави. И така самите връзки на тези дружества с определени хора, самите връзки на тези дружества, позволяващи да участват навсякъде и да печелят безпрепятствено, така ни води до извода, че доста високо стоят хората, които фактически стоят за тези дружества и най-накрая в редицата от тези хора мисля, че стои точно фигурата на Бойко Борисов. Много важно за нас, извън това, кой стои зад тези поръчки, завишени ли са цените, кой се облагодетелства, има един много по-важен въпрос. Качеството на тези мантинели, начина на изпълнение. Обезпечават ли тези мантинели пътната безопасност? Може ли, допустимо ли през тези мантинели да минава камион, който няма товар, безпрепятствено, да се стига до смърт на пътя? Понеже Карадимов от Комисията за защита на конкуренцията каза, че там се изследва и въпроса за манипулация на търговете от самите участници в тях. Имате ли данни за начин, по който немска фирма е участвала в търга и е отстранена, включително от последния търг? Всички големи обществени поръчки, свързани с значителен обществен ресурс, които благодарение на системата, която разработи Министерството на иновациите и дигиталната трансформация, доста дълго име, което регистъра на всички обществени поръчки, които всеки от нас може да погледне вече. Точно така. Поставили сме задачи на всичките си структури тези регистри да бъдат внимателно огледани, да бъдат анализирани обществените поръчки в тях на база на публичната информация и да бъдат набелязани такива, за които имаме съмнение от публичните данни, че има манипулации, изкривяване на резултата и има завишаване на цените, които водят до предпоставки пък с тези завишени цени да се правят после на регламентирани разплащания. Това е свързано и с авансовите плащания по тези поръчки. Една доста нездрава практика. Да припомня, че при пътните строителства и ремонти имаше случаи на авансови плащания. Те се превърнаха в правило тези авансови. Да, но не може да плащаш авансово без да имаш дори проект. Ти като нямаш проект, ти не можеш да направиш количествено-стойностна сметка, не можеш да устойностиш една поръчка. Защо издирването на ПП Еврото става нещо, като са понесели? Имате ли в момента данни, които да бъдат основания да се поиска разрешение от съда за издаване на европейска заповед за арест? Имаме и събираме още данни. Тази фигура е много интересна за българската правосъдна система, знакова фигура. Фигура на човек, който знае твърде много за нездравите практики, довели до развръщаването на тази система и довели до състоянието и в което ни е познато днес и от което се възмущават справо българските граждани. Така че за нас е много важно тези данни да станат публично достояние, да станат достояние на правоохранителните органи. Тук ще отворя една скоба и ще припомня, че магистратите, които излизаха в намерените и налични в ГДБОП материали от така наречения архив на въпросния ПП Еврото,
бяха изведени от нас в един списък и бяха изпратени до главния прокурор, до инспектората, до Висшия съдебен съвет с идеята да бъде проверена тяхната дейност, да бъдат проверени данните, на които се натъкваме в архива на въпросния ПЕП и Еврото. Чакаме все още обратна информация. Изяснихте ли си вече какъв е мащабът на казуса Баба Алино и за какво става въпрос? За политически чадър над незаконното строителство или за корупционно поведение на хора от местната администрация във Варна? Десетки хора бяха задържани, бяха проведени страшно много разпити, бяха събрани над 140 хиляди страници писмени доказателства. Знаете, че наши служители влизаха на всички адреси, които са известни на корпорацията КУП или на свързани с нея хора или дружества. Така че цялата тази огромна маса от доказателства е събрана, предоставена на прокуратурата. Имаше известно забавяне в работата на прокуратурата. Това наложи да изпратим там екип на Главна дирекция борба с организираната престъпност. На свой ред изпълняващата функциите главен прокурор командирова прокурори от Върховната касационна прокуратура. Не знам защо те престояха там само ден, но това също даде един тласък на процеса. Беше изяснена една много тревожна практика, която касае региона. Това е практика по издаване на удостоверения за търпимост, очевидно неистински удостоверения за търпимост, които удостоверяват много строителство, което не отговаря на изискванията. Но смущаващо е как и местните, и държавните органи до момента на встъпването на новия кабинет сега в началото на май месец са мълчали по тази тема. Какви са съмненията ви в разследването на случая Петрохан? Искаме да върнем този случай на терена на изясняване на фактите. И правим всичко възможно от дистанцията на времето, нещо, което много ни затруднява, да попълним липсващите факти с яснота, да отговорим на въпросите на близките на шестимата загинали, да отговорим на въпросите, които поставя обществото, а те са много. Не мога да ги степенувам, но ако трябва да ги степенувам, ще започна от въпроса: можеха ли да бъдат спасени животите поне на 3 от тези 6 човека, които очевидно са пътували оттам. Да. Следващите въпроси са дали тук се касае за самоубийства или се касае за убийства. Следващите въпроси са как тази организация успява да се установи на тази територия и да оперира толкова дълго време, очевидно със съдействието на държавни институции. Как е финансирана тази организация? Значителни средства са преминавали през техните сметки. Каква е била целта на това финансиране? Кой го осигурява? Защо го осигурява? Спазен ли е закона при това финансиране? Аз мога да знам това, което знаят моите служители, а те ми споделят, че знаят доста малко, защото прокуратурата е затворила този случай по нейни причини и съображения, които ще разберем, и не връща към оперативните работници пълна информация за събраните доказателства. Това са множество експертизи, които са възложени, и други допълнителни доказателства. Сега, понеже наскоро отново имахме среща с един от близките, коментирахме с главния секретар и ще направя такава инициатива с помощта на изпълняващия функциите главен прокурор да направим среща на оперативните работници и разследващите с прокурорите, водещи случая, за да си изясним има ли неизяснени аспекти. От тук да не забравяме, че хората, които остро ми поставят въпроса на вътрешна комисия какво се прави по този случай, какво се е случило, те дължат отговори на този въпрос какво се е случило, защото тогава именно политическите сили, които те представляват, бяха сформирали правителство. Вътрешен министър беше Даниел Митов. Първите часове, първите дни са решаващи. И действията, които се извършват или не се извършват в този момент, предопределят успеха на едно такова разследване. За да вършим с това, с което започнахме, казахте, че благодарите на полицаите в днешния ден. Обаче, как ще растат техните заплати и как ще се плащат техните осигуровки, това със сигурност изключително много ги вълнува. Ние водим постоянен диалог с синдикатите в МВР, те не са малко. Обясняваме им ситуацията. Правителството се намира в една доста тежка ситуация, благодарение на това, че доста средства, които трябваше да послужат за този бюджет за 2026 година, бяха изразходвани авансово. И нашата амбиция е с общи усилия да спрем течовете на ресурс вътре в нашето министерство, за да може тези средства, които останат, да позволят
да не се повдига въпроса за техните възнаграждения. Като министър, ръководещ системата, аз правя всичко възможно и срещам разбиране сред колегите си. Вярвам, че ще продължавам да го срещам. А това, което искам от служителите, е тяхната работа да бъде безапелационна, доверието на обществото да расте и да не се повдига въпроса високи ли са, ниски ли са възнагражденията, отговарят ли хората, да нямат съмнение, че служителите на вътрешните работи заслужават възнагражденията си и че заслужават нещо повече, заслужават уважение за работата си. Важното е и от страна на хората да има респект към полицейската професия, защото полицайите са на улицата, за да пазят нашата сигурност.